Казвам се Живка Гроздева. Занимавам се с земеделие вече от над 13 години. Аз заедно с сестра ми ръководим работния процес, производствения процес, търговския процес на овощни градини, семейни овощни градини, които се намират край Карнобат, различни култури. И двете с нея завършихме в Германия, икономически специалности. Моите родители са започнали да се занимават с земеделие, както казах, много отдавна, като първоначално е било зърнопроизводството и зърнено-житни култури. Може би в средата на 90-те години. След което с първите програми САПАРТ, разбира се, е възникнал така, са проявили интерес и към създаването на овощни насаждения. Първите насаждения овощни, които има създадени при нас, са създавани 2006-2007 година. Били са праскови, череши и ябълки. В последствие ние не само, че разширихме площите, увеличихме броя на културите, сменихме технологията на засаждане, технологията на отглеждане. Доста неща се промениха в последните над 10 години. Към момента площите, върху които отглеждаме и произвеждаме плодове, са от порядъка на 4000 декара. Всички овощни градини, които създаваме, са с изградена противоградна конструкция. В момента се намираме на овощна градина Праскови, създадена преди 7-8 години. Интересното е, че виждаме чашовидна корона с изградена противоградна конструкция. Практиката в повечето страни на Запад е плоска корона и противоградна конструкция, но ние това го бяхме опитали в друго насъждение. Работи добре, харесваме си чашовидната корона тук за нашите условия в България, така че продължаваме да поддържаме тази формировка чаша или ваза, както се нарича. Всички градини, които създаваме, са с противоградна конструкция, защото за нас това е най-работещия, най-сигурният метод за предпазване от катушки. Инвестираме в посадъчен материал, инвестираме противоградна конструкция, инвестираме не само по европейски проекти, със собствено финансиране, а в нови сортове. Пътуваме изключително много. Аз и сестра ми, освен изложенията, които се провеждат, ние можем, за съжаление, поради липсата на време да пътуваме само в Европа на този етап, но пътуваме за изложения, срещаме се с много производители от Гърция, от Италия, това са страните, където овощарството е най-развито, според нас в Европа, така че ние гледаме към тях, нали, Италия, Испания. Нашите пазари са разнопосочни. Ние продаваме, ние реализираме и много големи количества, каквито примерно в сектора на плодовете, говорим за камиони, контейнери по 15, по 20 тона. Реализираме също така и на българските тържища за плодове и зеленчуци през прекупвачите, които работят там. Там се търгуват по-малки количества. С румънци търговци работим. Правиме, особено при черешите, при крушите, имаме сериозен интерес за износ към Германия, Холандия. Изнасяме круша за Италия. Така в последните 2-3 години това са пазарите, с които постоянно работим. Иначе интерес към нашата продукция проявяват наистина и от Чехия, от Русия до преди няколко години, от Турция, от най-различни места. Сега, в крайна сметка, нали, ние получаваме по-добра цена за нашата продукция в западните страни, така че сме насочили погледа си към там и затова сме се оборудвали в
технологичен план с необходимите машини, за да можем да предложим това качество, тази опаковка, която търси западния пазар. А нашето семейство членува в организация на производители тук в Карнобат, която беше създадена именно с целта да се обединят една група производители, които да инвестират в технологии, в машини за съхранение, за сортиране, калиброване, пакетиране на плодове. И групата, организацията на производители, основана през 2016 година, аз бих казала, че без тази база ние не бихме могли да направим нищо. В смисъл, ние ще произведеме добрите плодове, доброто качество до овощната градина, оттам нататък ние нито можем да ги съхраним, нали, нито можем да ги опаковаме. Така че именно тази база с тези налични машини, имаме хладилни камери за съхранение, плюсово съхранение, две сортироващи линии, една за череши, една за праскови ябълки, съответно опаковъчни машини. Тази база реално на нас не е стъпалото към пазарите на Запад. Пазар за хубавата стока винаги има. Дори цената да не е на 100% удовлетворяваща, но пазар за хубавата стока аз смятам винаги има.